започва на ловци на храна. А по Тинелада? Ще се забавляваме и ще откриваме нови вкусове. При нас по Виница. Защото всяка рецепта ни разказва история. Ловци на храна, сезон 3. Ще отидем в Шопско. Шопско? Ще посетим Радомирския край. Не съм бил никога в Радомир. Е, предполагам, че си чул за Радомирската каверма. Е, запознат съм от 80-те години от менюто на Балкан Турист. Да. Шопска салата? Е, Шопската и тя. А знаеш, че в Радомир имат много голяма традиция за правене на боза. На боза ли? Да. Има даже паметник на бозаджията и музей. Човек с калпак. Както е бил така с един колан, с атрибути, както е сервирал всичко. Аз за Турция съм чувал, че също правят боза. Мисля, че имаш възможност да опиташ в Турция. Ще ходим ли в Турция? Да. Е, нали в Шуплъка? Сега отиваме в Шуплъка, следващия път ще отиваме в Турция. Сега отиваме в село Извор. Около селото има много минерални извори. Той затова се казва и извор. Планински, хубав, чист въздух. Да. И много лешници. Така ли? Да. Виж колко лешници има тук. Добре дошли в Извор. Да. Влизаме в Извор сега. Майче, дълго село. Като гледам... Виж. Тук не очакват, бе? С навигацията се оправяме навсякъде. Виж ли? Читай. Хубав двор има тази жена. Парник. Ето, тук сме. Сабине. Чикай, хуи дворчета. Е, Шопското си е Шопско. Здравей! Здравейте! Ми е, добре е? Дошли! Благодаря, добре сме. Супер! Радвам се. Сабин и той сме. Приятно ме. Да, и вас съм ви гледала. Голяма градина тук. Да. Ваша ли? Наша. Цялото? Да, цялото. Да, заповядайте да ви разведа. Много хубав праст, браво. Да? Може ли си взема две? Да, за готвене, може после. И повече. Браво. О, кафе хубав. Много. Браво. Супер. И кокошки имате? Да. Сабина, явиш? Во. Няма страшно. Ти вече си се приготвила. Какво ще готвим първо? Първо гювеч. По радомирски или по изворски? Радомирски, изворски, няма значение. Започваме с лука. Лука колко е? 3-4 глави. Гювеча, който аз съм си го приготвила. Какво има в гювеча? Зелен фасул, домати, чушки, моркови, син патладжан. Да. Както си е за гювеч. Праз? Праза за кавърма. А, за кавърмата. За кавърма ще правиме кавърма. Добре. Ма ти си обелила картофи тук, да ги нарежа? Да. На купчета. Картофите нарязани. Да. Сега слагаме от картофите отдолу. Лука. Лук. Още маничко картофки да сложиме. И сега слагаме... Да пробва малко. Само вода и сол? Или? Да. Малко люта чушка ме вътре. Па може леко да има пикантно някоя. Е, да. Може да има някоя, това? Да. То си мириш вече на гювеч. Слагаме месото сега. Месото е? Диво месо от прасе, тъй като сина ми и мъжа ми са ловци. Така, сега започваме пак. Пак същото, така ли? Пак същото. Да, и така, картофи сега. Картофите. Всичките ли картофи? Всичките. Едно дафиново лище. За аромат. Да, от тук. Сега червено пиперче. Сладък, нали? Да. Оха, така. Обилно се слага. Така. Слагаме сол. И сега слагаме мазнина. Сложим малко зехтин. Колко? Една лъжичка ли? Добре. Така. Трябва да покриеш с вода или? Да, още маничко. Два пръста под картофите. Под картофите, да. И го затваряме. То зеленчуците си пускат. Да. Колко лука. Време във фурната? Един час, докато защото, загрее, да. Защото реално месото е сготвено, зеленчуците да, са сготвени, само да картофите трябва да поемат. Да, така че около час е достатъчно, достатъчно един час се задушава, ароматизира и се получава. И после може да отгоре за аромат да му сложим една суха чушка. Вече добре. Това... Еми да я славим тогава в аромат. Да. Кът. Кът. Кът.
следващата рецепта? Кавармата. Кавармата. Каварма, по-радомир. С праслок и месо. Как да режа празия лук? Еми, малко по-наедричко. Така ли? Да, така. Mm-hmm. Радомирската е с? С сурова тушия. Сурова тушия. Как я правите суровата тушия? С чушки и домати. Зелен и домат. Това е целина, да. Редиме всичко mm-hmm. и сипваме една чашка оцет, 3 лъжици сол, 3 лъжици захар, 3 аспирина. За да консервираме. Да. И оставям е така 1-2 дни да обръщам, за да се стопи солта и захарта. Да. Тя ферментира тя, леко. Тя вече и започва. Да. Реално е полезна, като ферментира. Естествено. Слагаме зехтинчето. Запържваме лука. Какво друго? Най-важната подправка. Коя е най-важната? Месото. Да, това забравих. Месото е най-добрата подправка. И режеме тушията ли? Режеме, да. Много вкусно. Вече е ферментирало. Леко кисело. Мисля, че стане чудна каварма. Колко слагаш? Ми некъде е повече, за да има така по-добър вкус. Добре. Как обичате? Киселко, лютичко? Лютичко как, не. Как? Не. Ама кисело. Ама кисело, да. Сложиме малко сол в лука. Много вкусно. Много ароматни чушки. Тези от градината ли са? Да, от нашата градина. Но вие сте независими. Години. Не. Градината си правите. Да. Имат си зеленина, месо си, всичко. Месото си имаме. Браво. Зайци гледаме. Ай, зайци гледате, да. Слагаме в консерви. И сме готови за зимата. Доматчето сега. Така. Колко домати? Това са достатъчно. Само толкова? Да. На кавърма започва да мирише. Уникално. Зеления прас придава един по-така свеж аромат и вкус, а пък туршията дава един аромат от различните продукти. Чушка, домат. Понето и това е една лека приятна киселиност. Кавармата, която я познаваме, нали, по-радомирска, само с яйце. Обаче вие си я готвите. Ние си традиционна. Готвим, да, традиционна. Това си е традиционната, реално. Кавърма с туршия. С туршия, праслок и месо. Виждате, пак различна рецепта от тази, която ние познаваме. Ето сега вече. Месото е свинско, предполагам. Да. Реално е най-вкусното да. От всичкото бульона, друго. Който се е получил. Бульон ще да поеме, да, нали? Да го опитате без да е... Сготвено ли? Сготвено, с, да. С ароматите? Да. Аромата се е запазва на хубавото месо и е много сочно. Аз ще накъсам магноза. Е много хубав, много ароматен. И то от градината, нали? Да. Сега може да му сложим малко животинска мазнина, да е малко по-блажничко. А, да. Да е по-вкусничко. Добре, добре. Тук има вече малко почти е готова, и нали? Сланинки, да. Подправка? Чубричка. Добре. Също домашна. Домашна? Да. Колко слага? Една щипка ли? Да. И аз съм готов да сложа магданоза, нали? Че е готово, да. Как хубаво мирише. Ими, и сме готови. Това е, да. Да пробвам малко. Да, да. И аз като готвя, винаги си пробвам местието, но сега... Шеф, аромата ме привлече. Браво, е. И пак служи за врака. Е, да. И той веднага за месото, за подправката, най-важната нали? Подправка. Знаеш, какво си намерих? Да. Какво си намерих? А какво е това, знаеш ли? Това е така известният троянски компот. Със свинско месо. Аз мисля, че е шопски. В Троян е троянски, тук е шопски. Сега много трябва да ми намериш лешници. Защото лешници? Да, има много лешници в района, да ходиш да ми намериш лешници малко. Айде до след малко. Гората сигурно е нататък. Гора от лешници. Това не са ли лешници? Не. Лешници. Я морех. Лешни корех. И буза. Аз много обичам буза, много обичам да пия. Никога не съм виждал как се прави. Ето тук ни е къщата, където шеф Токев готви. Шеф, да, знаеш да. Кога е изненада да ти водя? Добър ден. Тя каза, че може да ни направи буза. Буза? Заповядай. Една хубава изненада ми направи Сабин. Да, много просто. Не е като вашите в Мастершеф хиляди компоненти за ванжите. Да. А какво се прави? Прави се... Брашното, захарта. Пресяваме брашното в едно тиганче. Да припичаме. Страшно. Припичаме го, да. А, какво ще кажеш?
Намерих рецепта. И то поза. Браво, Савине. Аз не съм нещо, май забрави да ми донесеш. Всичко има, захар и брашно. Лешници ми трябва. А, намерих орех. Ето. Лешници. Лешници, лешници. И аз ще ги попът. Само с брашно и захар. Да. Колко слагаш брашно? Една кофичка от кисело мляко. Захар? Две кофички. И половин литър боза, купена за мая. Накрая се слага тя. А същия вкус ли има като бозата от магазина? Моята по-ми харесва. По-хубава. Да. Добре, ще я пробваме. Значи това трябва да стане кафяло, така ли? Да. А откъде идва традицията за правене на боза? Тя по принцип е родомирска. Моя свекър е бил боезаджия. Така ли? В Станимака. Фасеновград. Фасеновград. А, Фасеновград. Там е правил боза. Но те са я правили с просо, с каквото са имали. Да. Но най-вкусно ми е с брашното. Тук каква е кухнята? Шопска ли е? Чисти шопи, радомирски шопи. Радомирски. Дървени. Не, софийски. Софиянци са дървени шопи. Да. Ние сме си истински шоп. А, вие сте си истински. Тук обаче трябва много да се внимава как се пече брашното, нали? Наистина търпеливо бъркане до златист цвят, малко повече златист, за да получим този цвят на бозата, който познаем. И този хубав препечен вкус на брашно. Я разкажи историята с Тодор Живков с кавармата, че е много интересно. Тодор Живков е дошъл на лов в изворската дружинка. Да. И отишъл в столовата на Текица се да обядва и казал, че искам каварма. И така обядвал е човек. Затова за е станало по-радомирски, така ли? Се, да. Достатъчно е. Готово ли? Да. Сега пресяваме го пак. Да се махнат бучките, нали така? Да. Запекохме брашното до златист цвят. С 1 литър вода. Пресяхме го, за да махнем брашното, което е станало на бучки. В момента слагаме 4 литра вода и 2 кофички от кисело мляко с захар в водата. Бъркаме с 1 литър студена вода, за да се получи една хубава каша. Това е сега. Трябва да заври водата и тогава си. То веднага се сгъстява. Да. Едно Злата. Време аз имам брат, който е 9 години по-малък от мен и майка ми тръгне на работа и ми препече препечено брашно с захар и това храниме братчето. Да. Обаче ама не с водичка? С вода, да. Е като тая каша. Да, и като това, ама като поври, то се сгъсти. Да. И с това хранихме бебето. И малко канелка. И, а ние, понеже ние деца с сестра ми, ние си хапвахме. Той е вкусно. Той е вкусно. Ми, да. Колко изкарва бозата така? Ами, ако искате по-кисела, ще остане малко в хладилника, да стане резлива. Резлива, да. Да. Колко време? Ама аз никога не я чакам да стане резлива. Охо, то си доби същия цвят като бозата. Е разбит. Трябва да покипи 10 минути. След това оставаме до гостине и добавяме половин литър боза към него. Лешници се търсят в гора. Аз съм селото. А, я да питам тук един човек на спирката. Добър ден! Можете да ми помогнете някъде гора или лешник да намеря? Направо голям проблем. Никъде няма в това село лешници. Е, няма проблем. Тук е наша махала, нашия квартал. Има, намира се. Къде? Аз видях два лешника, но те бяха обрани, нямаше нищо. Е, намира се. Обрали сте, ама има, аз знам пък къде са. Къде? Айде ми покажем. Истина 10 минути, нали така? Да, и сега сипваме тази, която е вече ферментирала преди това, за да има резлив вкус, нали така? Да. Който иска, да може да си я сложи за 2 дни отвън, за да ферментира и после се слага в хладилника и се пие. Каква е закачката, че на Радомирци едната ръка е по-дълга? Да, защото носи гюм. Гюм? Едната ръка му е по-дълга. Станала, гюм нали? С боза? С бозата. И да, затова му е по-дълго. Виж, че едната ръка ми се... Много хубава рецепта. Много внимателно трябва да се прави. Да. И да... Шеф, направихте бозата. Пак дойде на време. Бозата е готова. Лешници. Да. Ей, Прем. Браво. Наистина, много хубава рецепта. Ми показаха как се прави боза. Довиждане. Мерси много за хубавата рецепта. Ще имам малко време сега да се огледам какво има в околността като историческа забележителност и разбира се да я посетя. Намирам се в Пернишката крепост, или така познатата Кракра, на името на известния владетел, който е бил тук, и български болярин Кракра. Била много значима по време на хан Крум, става част от българското царство. И тази крепост е една от най-здравите и значими крепости в региона. Това място съществувало още по време на траките, около 5 век преди Христа, е имало селище вече тук.
опустошавана от авари, готи, славяни, хуни и така нататък. И разбира се, тук владетеля и много добрия пълководец Кра-Кра разбива два пъти византийската армия. Мен ме вълнува кухнята. Моите колеги шеф-готвачи по това време са готвили много каши от житни култури и разбира се, сушени меса, дивеч и риба от река Струма. С продуктите, които открих в градината, ще направя едно сирене по-шлопски и малко по-различно. Затова ще ми трябва малко слънея, козе сирене, прас, зелени домати, люти чушки, чушките от зимнината. Шлопския край се яде доста сланина и прас да ги комбинирам заедно. Разбира се, да се получи още по-интересен ефект, ще сложи малко лешници, което подхожда много с празия лук. Режем на съвсем ситно. Ще запържим в малко зехтин, как и тя пуска малко мазнина и се затваря и става хрупкава. Лешниците ще ги натрошим съвсем грубичко. Много добре се хармонират с празия лук, а и предават един хрупкав препечен вкус на ястието. Празия лук ще го нарежем на ивички. Виждате, ето е така да се получат. Сготвят се и по-бързо по този начин. И ще почнем да добавим празия лук. Хармонира добре с ябълките. На мен това ми напомня леко на този вкус, киселия вкус на ябълките, така че ще го сложа вътре, за да добавя един хубав аромат на доматите. Сега ще ги режете на ситно просто. Зеления домат за мен има вкус като ябълките Granny Smith. Ще дадат вкус, който търся за това ястие. Слагаме доматите вътре. Слагаме малко сол. Вкусът е точно прас, леко зелени ябълки, които придават един леко киселинен вкус и хрупкавите препечени лешници вътре. Дава тази хрупкавина, като търся, а пък самата сланина дава приятния мазен вкус. От зимнината взех печени чушки и ги разпределяме насякъде. Вече ми е готово. Това е сиренето, което ще ползваме. Режа го на 4. И го разпределяме насякъде. Сиренето по-шопски се слага, разбира се, яйце. Ще направим една смес от яйце, която ще залеем сиренето. Но преди това забравих дифриган за аромат отгоре, вместо магданоза или някой, ако слага чубрица вътре. Разделяме белтъци от жълтъци. Единия жълтък си го оставам после да намажа тестото с него. Сега ще избия белтъците хубаво на сняг. Сега към жълтъка ще добавим една лъжичка мед. Това е, което дава една сладост, която в зеления домат няма, а в червения има. Ще си помогнем с съвсем малко мед, щипка сол и разбира се какво е шопско ядене без люта чушка. Ще го направим по-лютичко с две чушки. Очистваме ги хубаво, просто в другата част е и доста по-люта. На много ситно ще го сложим вътре в нашата яична смес, за да дадем пикантност на нашето ястие. Както се казва, защото са люти и обичат и люто. Слагаме при жълтъка. Разбъркваме много интензивно. И добавяме белтъка. Се получава така леко, като суфле. Аз ще пробвам да видя. Идеално. Леко сладко, леко доста пеперливо. Заливаме всеко едно от сирената, каквото остане по останалата част. Взимаме бутер тесто и това ще ни е капака на гюведжето или на тенджерата, по-точно казано. Ще намажем крайчетата на тигана, бутер тестото отгоре. Ето така. Изрязваме аглите, които ни пречат. Затваряме хубаво, да може да се задуши. После това ще и гарнитура може да сложим допълнително като наша украса и ще ги намажем с жълтък, за да получим една златна коричка отгоре и да стане още по-вкусно и хрупкаво.
отива във фурната на 200 градуса за около 20-25 минути. Остава най-важното. И гюведжа е готов. И гюведжа, супер. Да опитаме тези прекрасни неща. Всичко домашно. Много хубаво мерише. На домакинята. Браво на тебе, много хубава рецепта. Как е на... Да. Браво. Много вкусно. Вкусно, да? Да. Но не е още кисела. Не, не. Да, не е разливо, да. Сладко, супер. Сладко, сладко. Сега да видим сиренето по шопски. Виж, това е и гарнитура. Баничка. Да, ето. Това се яде. Аз си взема лъжичка. Хареса ли ти? Много. Сирене по шопски малко? Да, и аз ще си го направя. И като заготвя, ще си мисля за вас, че от вас съм взела. Радвам се. Рецептата. И е лесна смисъл, особено така за семейна вечера, в големия тиган, бързо. Да, набързо. Аз сега ще пробвам от гювежа. Гювежа. Самина е, чудно е. Аз искам от третия ред да опитам. Третия ред, отгоре надолу? Да. Леле, майко. Много вкусно, не? Месте? Не. Така. Сега за вас. Много е вкусен гювежа, направо уникален. И в шопски има вкусни неща, не само в Троян, нали? От Трояне. Очаквах този отговор. Че без троянската керамика няма да има гюведжа. Много вкусно. Усеща самия аромат на всеки зеленчук. Друг вкус има с пресните зеленчуци и с консервът. Сега кавармата по Радомирски. Без яйце. Аз си мислих, че винаги трябва да има яйце. А тази е наистина истинската Радомирска каварма. Уникален вкус. Леко киселина от туршията и аромата от самите зеленчуци. Да. Наистина, благодаря. Много вкусно. Поздравления. Благодаря. И мерси за хубавата рецепта. Благодаря. Чудо е с туршия. Нали? Да. Затова харесвам много кухнята, защото всяка чиния и всяка храна си има своя история.